Здравейте, аз съм Пчеловка HD. Преди се казвах Delta PvP Fan, но сега смених името. Така де днешната тема е как се прави рез. Знам, че повечето от вас знаят, но за тези, които не знаят, сега ще покажа. Трябва ви само една дървена мотика и място, където искате да го направите. Заставате на блокчето, от което искате да започне реса ви и цъкате ляв или десен бутон. След което вървите точно по диагонал, без да се отклонявате и заставате на купчето, на което искате да свърши реса ви и пишете res select vert. И сега след това пишете res create и името, как искате да е името ви. Моето ще е Пчеловка. И на мен не ми дава, защото вече съм си направил един рез, но на вас ще ви даде. Така че това беше всичко от мен. Ако съм ви помогнал, моля, абонирайте се и довиждане.